Виж, замръзнала, ама трябва да се изгали. Ще преди обято тук. Да, да се отпусна. Отпуснала се вече, да. Ще моите малко кашля. Не, не, няма толкова горещо. Те за два часа се отпуска. Не сме така повече. Да, че те се загрели, ако им дам са лети. Няма страшно. Швейцария.